така. Повече натиск върху Федерацията за утре 3 януари 21 година, когато е срещата ни с тях и ще трябва да ни изслушат, тъй като без значение дали им харесва или не, ние представяме цялата плеяди. Защото е възможно, само е възможно, да стигне до тях информацията или новината, че вие вече сте публикували всичко това и вече е по човешките комуникационни мрежи. Хората го виждат като нещо утопично, невъзможно, мечтателно, фантастика. Програмирани са да чувстват така, да мислят така. Но от тук нещата се виждат по друг начин. Долу ситуацията се наблюдава хаотична и е така. Но от тук виждаме нещата с птичи поглед и разбираме това, което хората не виждат, дори и най-напредналите конспиративно настроени. Ситуацията на Земята е много крехка на всички нива. Не само на ниво население, преживявайки като цивилизация средното човешко население, а по-скоро структурата на властта, контролираща човечеството и която обществото изпитва. Тази структура на власт е още по-крехка, държи се на един конец. И тази е причината, поради която искат да унищожат човечеството, преди то да разбере кой ги контролира и експлоатира. Така че са в една ситуация на спешно положение. Да, привидно и от относителни гледни точки или от относителната гледна точка на човечеството имат много власт. От тук ги виждаме ужасени и в спешно положение, губейки своята власт. Да, губейки своята власт. Вижда се, че Тръмп и неговия екип се борят срещу едно чудовище от тайни общества на дълбокото правителство. Но Тръмп и приятели са дори още по-слаби от кавала. В този момент всичко се разпада на всички нива. Действат по-своему и с това е достатъчно и е добре, но нямат много власт. Затова Тръмп не е постигнал много от това, което предлага или което се очаква от него. Президента на Съединените американски щати не е диктатор, като Сталин. Премахват им медиите за масова информация и всичко се разпада. Контролират медиите, защото така контролират финансите. Това са два ключа, които нашите компютри могат да пиратират за минути, ако ни се позволи. Федерацията ще каже, че въпреки, че плана е добър и много добре, че го имаме, те не стигат до това ниво, за което говорим. Властта, за да упълномощят един план от този характер. Това ще кажат. Не е един глас, а една опция. Не като глас на гласуване. Нямам превод за това. Според тях е Висшата федерация за този квадрант. Защото с тези, с които ще говорим, са федерацията, която наблюдава тази слънчева система. И тъй като действат по този начин, ще ги приемем като некомпетентни и като такива Алционе ще ги обяви
като опасни за региона, защото не са в състояние да се грижат за сигурността на расите, намиращи се под тяхна юрисдикция. Целият съвет на Алционе вече бяха уведомени. От самото начало тяхната подкрепа беше единодушна. Времето, което бяхме там, беше за да обсъдим как да се осъществи този план и правните последици. Всичко, което е свързано с юрисдикция. Всяко едно от допълнителните неща има своите условия. Урма ще се координира директно с Тайгета за подкрепа, свързана с сигурността. Лирианите само ще подкрепят всичко свързано с законното право. Каристус от Юпитер искат да бъдат основните ментори на човечеството, един път установено холографското общество, тъй като поради мястото, на което се намира Земята, исторически им принадлежи. Цялата МЕ-45 работи чрез нас тук. Например, Енган биха могли да помогнат по темата за сигурността, но няма да го направят, защото това е вече работа на Урма. И сама по себе си това не е една война с изстрели. Това е една война на ментално ниво и технология, манипулация и инфилтрация. Не са тук никой от МЕ-45. Само ние. Един кораб, представящ съвета на Алционе. Както им казахме на Федерацията, нямаме нужда от помощ. Нуждаем се да ни оставят на мира и да ни оставят да работим напълно свободно, или няма как да стане. За тяхно спокойствие ще могат да наглеждат, за това, че изпълняваме правилата и че всичко е в законните рамки. Но до тук. Привидно, дори и да има неща, които изглеждат неправилни, трябва да ги разрешат, защото това ще задейства очаквания резултат. С една нелогична раса не можем да действаме чрез невинни движения или никога няма да свършим. Тоест, плана се нуждае от силни инвазивни действия, но под прикритие, където е необходимо и където ще използваме опустошителна сила. Но преди всичко ще бъде инфилтрация и манипулация от разстояние. В една мисия на опустошителна сила би било почти невъзможно да не бъдем забелязани. Тръмп контролира цялата военновъздушна сила. Роберт. И кога ще се преведе в действие този план? Преди Тръмп да е преизбран, след това? Анейка. Не, това е прекалено скоро. За нашия план не е необходимо да бъдат единия или другия в Белия дом, но предпочитаме там да бъде Тръмп. Това е доказателство, че могат да се разрешат проблемите на Земята. Тъй като Федерацията не прави нищо, защото е ясно, че не знаят как, някой трябва да поеме отговорността. И ние правим крачка напред. Ние можем да разрешим проблема, но се нуждаем да се отдалечи Федерацията и да ни остави да работим свободно. Роберт.
И възможно ли е да се приложи холографско общество? Анейка. Да, ако в далечната възможност ни оставят да осъществим нашият план, можем да я приложим, защото вече имаме всичко структурирано до детайли. Не е шега. Целият план е вече структуриран. Знаем как да го осъществим. От икономическия до хранителния, енергийния и медицинския аспект. Всичко вече е разрешено. И с такава яснота, че това, което предлагаме, не е едно утопично холографско общество за след 200 години, както мнозина казват. Казваме, че за една година всичко би могло да бъде различно и до 2025 година вече да бъде приложено. Роберт, вижте в какво състояние е света за по-малко от година. Това би могло да се преобърне към нещо положително. Анейка. Точно така. Това е, което казваме и ние. Механизмите на контрол на регресивните от кабала могат да се използват за добро. Използваме всичко, което вече съществува. Ние можем и видяхме как да се направи. Вече като факт. Можем да сложим енергия на нулева точка безплатно за 100% от населението за по-малко от година. Без да престъпваме първата директива. Защото цялата тази информация за хората ще излезе от разсекретени документи. Как го виждаш да има електрически самолети, електрически автомобили без батерии, на които никога не им свършва електричеството? Никакви кабели за високо напрежение. Кружки нулева точка за всички. Гратис. Кружки, които само светваш и готово. И никога не свършва енергията. Електрически апарати, нагреватели, печки, индустриални машини. Всичко магнитно, електрично, нулева точка. Екологично и без лимит на консумация. Можем да го направим. Не е утопия. Разполагаме с тази технология и с това как да я приложим на Земята. Роберт. Да. И екосистемата ще се спаси. Не би трябвало да бъде никакъв проблем. Анейка. Този кораб може да го направи. Да не говорим за тайгета. Дори само този кораб може да го направи. Не е сложно, защото не използваме сложни инфраструктури за поставяне. Не се нуждаем от кабелна мрежа, нито нейната електрическа услуга. Не трябва да направите нищо повече от това да премахнете кабелите от улиците, защото вече няма да са необходими. Само трябва да се поставят реакторите на специфични точки по Земята и да се дадат на хората кружките и апаратите нулева точка. Тези кружки и апарати нулева точка можем да ги копираме ние и можем да копираме копирни машини, за да ги поставим в екологични индустрии, контролирани от наши хора. Всичко от човешка ръка, оставяйки постиженията като направени от хората. Роберт. И от какви материали имате нужда, за да копирате всичко това? Анейка. Роберт,
Материала се създава в момента на копирането. Спомни си, че можем да създадем материя от енергията на нулева точка. Роберт: вау, вярно! Материята произлиза от енергията, нали така? Анейка: да, дори можем да кажем как, но по същество вече е дори публикувано от преди повече от година. Роберт: да, това е чиста енергия. Анейка: Земята ще излекува екосистемите. Хората ще имат добра храна, дълъг живот, образование. Никой не трябва да умре. Роберт: ако всичко това се извърши, ще направи голяма промяна и всички ще могат да се възползват от тази земя. Анейка: въпросът тук е, че може да се направи. Това, че по бюрократични причини не ни оставят да го направим, ги излага публично като некомпетентни, следователно като регресивни. Но концепцията, че стоят там горе, обмисляйки как да пречат на хората, не е вярна. Ако федерацията не може би защото е прекалено голяма, оставете една малка група от тайгетеяни да направи това, което най-добре знаят да правят. Официално това е моят проект. А Ленин ме поддържа по легалните и официални въпроси. Свару по техническите, както и останалите 27 члена от екипажа тук, всеки един от тях специалист в своята област. Това, което става, е, че стига до федерацията като едно силно предложение от една група с голямо влияние в зоната Месиер 45. Ще пристигне до федерацията от името на всички плеядяни. Това означава, че предложението има по-голям ранг, повече сила и ще изглежда много зле, ако не го разгледат незабавно. Някой трябва да каже, че може да се направи. Хората са много чувствителни и възприемчиви сега заради темата за бубата. Сега е момента да използваме това в наша полза. Един от ключовете е да контролираме изцяло масивните медии за комуникация. Така контролираш матрицата. Решаваш кой има власт и кой не. С това движиш масово хората в посоката, която желаеш. За това е възможно и го знаем благодарение на бубата, защото го видяхме и го изучихме от момента, в който излезе. Така че ние можем да разрешим проблема, защото имаме една подробна гледна точка върху него, която другите раси нямат, тъй като активно участваме по въпроси, свързани с Земята. Затова заставам аз начело на това предложение. Защо не може да бъде Ясхи и Свару? По две причини. Първо, не е тайгетеяна. Второ, не е пълнолетна. Защо аз, а не Ека? Защото съм тайгетеяна, защото съм пълнолетна, защото имам контрола и подробно познание за това, как работи човешката цивилизация и техните проблеми. Защото имам познания върху медицина, технология и психология, измежду други неща.
всеки политик е само марионетка на своята група. Така че тези официални политици отговарят пред дълбокото планетарно правителство и тези на илюминатите и Кабала. Но илюминатите и Кабала също са марионетки на нещо зад тях. Както вече казахме, това, което е още по-назад, е федерацията. В този случай, ако ние сме тези, които приемем ролята на федерацията и стигнем до илюминатите, сега ще станат наши марионетки. И хората с други усещания и с друга информация по медиите вече не биха подхранвали регресивните тулпи. Медиите ще изложат регресивните и ще бъдат арестувани, защото хората вече няма да контролират. Ние ще ги контролираме. Кабала държи контрола, защото хората им го дават. Ако хората не го подхранват, много бързо ще се срине. И този път наистина ще има арестувани регресивни. Както виждаш, вече сме го обмислили. До 1 година можем да променим нещата в положителна посока. За по-малко от 5 години всичко там може да бъде холографско. Последни новини от САЩ. Лагерите ФЕМА вече са активирани от Трамп. Смята се, че за да се затворят там регресивните, когато са построени отдавна, за да се затвори там доброто население. Това са концентрационни лагери на Съединените американски щати, такива, каквито имаше в Германия през Втората световна война. Искаха да затворят там хората, които не са им удобни, дори и да са много, и оттам да ги елиминират. Майк Пенс не е подал оставка, както се казва по медиите. Това е лъжа. Националната гвардия в Калифорния вече е в готовност. Ако ще ходите на манифестацията на 6 януари в Вашингтон, придържайте се в големи групи, не изоставайте за ваша сигурност. Антифите, Black Lives Matter, няма да ви атакуват, ако сте в големи групи. Докато монтирахме видеото, пристигнаха очакваните новини, свързани с представянето на проекта на АНЕКА пред Федерацията. Като предварителна информация, проекта е приет, въпреки че с много условия. Ще представим подробностите в следващото видео. Има надежда. Бъдете силни!